Хора, здравейте! Днешното видео, както виждате вече от заглавието на самия влог, ще бъде влог от морето. Значи бях два пъти до Созопол, един път през юли месец, другия път през август. И първият път бях с нашите, вторият път бях с двете ми най-добри приятелки. И лекотехнично ги комбинирах, тъй като първият път като ходихме не снимах чак толкова много. Снимах малко в аквапарка и също така в замъка в Равадиново. И мисля, че горе-долу това снимах първия път. Но пък за сметка на това втория път, като отидохме през август, снимах малко повече със сигурност. И затова направо реших да го комбинирам, за да може да видите малко и от аквапарка. Горе-долу това е. Исках просто да ви обясня и така да започна влога, защото аз направо започнах да снимам и не съм така направила интродъкшън. И точно затова реших да ви кажа, че ще бъде смесено от юли и от август. И това е. Нека направо. В хотела, в комплекса, той е резорт Green Life. Както ви казах, вече минус един също бяхме тук. Но сега искам да ви покажа каква е гледката от стаята. Един момент само. Сега ще ви обърна да видите как изглежда. Ние след малко слизаме на плажа. Ще ходим днес на басейна, защото вчера бяхме на море. И решихме днес да променим. И така. Сега няма да ви показвам кърпите, но ето го и единия басейн. Ето това супер много ми кефи. Ние някъде ето там ще седнем. И това е детския. Ето тук ще си направя после снимки, защото такова се ще и се първо е плитко, после става дълбоко. И мога да си направя снимки за Инстаграм. Това е големия басейн. Тук се правят масажи. И ето така изглежда гледката в нашата страна. Ох, тук има уси. Но няма да умра. Ще ги преживея. И после хора ще ви снимам и другите басейни, защото има още около... един голям, който е троен и други два малки. И после ще ви снимам да ги видите. И хора, не се чудете защо имам гердан или обеци или гривна. Първо ще се снимам и после ще се кача да си оставя нещата и ще продължа да се забавлявам. В басейна цял ден. Между другото, следващите дни също така ще ви снимам и в Екзе. Ще ходим в Екзе Бич Бар. Вие знаете, че аз за София си ходя всеки петък на трап в Екзе. Но сега ще пробваме и... лятното Екзе, ще пробваме и Екзе в Созопол. Най-вероятно ще отидем четвъртък и петък или само петък, още не съм решила. Ви давам апдейти, ще ви кажа дали ми харесва. И така, моите приятки ме чакат долу. Аз останах за да започна влога, защото вчера не можах, тъй като знаете, преди ден винаги сте супер умрели и не знам как да го опиша. Винаги съм много умряла и не ми се прави нищо, нито съм се снимала, нито нищо. Но така, и да, това е плана за днес. После ще ви снимам долу в басейна, между другото, като сме, защото вчера моята приятка си взе ето този дюшек и сега ще се възползвам от него. Аз, както знаете, имам огромни басейни, ще да кажа. Не, нямам басейни, имам огромни пояси, имам и дюшеци, имам на фламинго, имам на еднорог, които се казва в видеа. Но ги забравих и просто не ги взех, защото нямах място в багажа. И така де, добре, сега слизаме. Гърлото ми умира, хора.
Не зная защо. Сега слизаме и ще ви снимаме долу. Слязахме вече в басейна. Има супер много хора и супер много деца. И снимахме се вече. Аз ще ви оставя тук снимки да видите. Може да също да последвате в Инстаграм, там ще ги видите най-добре. И сега, какво ще правим? Сега ще си почиваме, ще си разпускаме и после ще ползваме ето това, ананасче. Ми нищо друго, нищо друго няма да правим, само ще си лежим. Какаро казва, че ще ходим на масажче. Някой иска да ни вземе шезлонга, това не ми харесва. Сега трябва да отиди да си взема нещата. Много се натъжих, взеха ни един шезлонг. Ще, ще ядем супички, не сме яли тук, между другото минуто ние пак бяхме тук, но не сме ползвали супичките, не сме им ползвали ресторанта и... Блюдата. Какво ще идеш да направиш? Една бомба. Една бомбичка във водата. Кажа, до вечера ще ходим на центъра между другото и там ще ви снимам. Вече бяхме веднъж и до вечера ще хапнем судолет, че да, със сигурност. Вие знаете, хора светлизи иска да ви покажа как се снима. Позите, които прави за снимки, винаги се ми същи. Как си крие главата? Ръги си косата в лицето му. Винаги гледам надолу. Ето това са. Винаги гледам надолу. Къде има обичка? На пъпчето. И така, между другото, да ви кажа, че тези кизвейп са супер вкусни. Моето с боровинка и малина. Твоето е с... Горски плод. С горски плод. И... Плодове, може би. Горски плодове, да, той е айс, горски плодове. И между другото няма никотин и точно за това ми харесва много, защото вие знаете, че аз не пуша цигари и не харесвам. И доста съм в себе и много ми харесва. Сладък вкус в устата, това да. Е хубавото, че ще... дава много приятно. Последно дъвка си. Да. И се чувстваш ето така. Мога да ви апдейтна с това, че ресторанта и цените са много добри. Дори на плажа е много по-евтино. Взимаме супа за 7 лева, но няма значение. Взехме супа по една пърленка и по-ше снимаме. И ми 8 по 2. Хора, вече сме на центъра. Ще ви снимам какво си взехме и откъде след малко. Взех си ето тези картофки с какво беше чедър сос и халепино чушки. Много вкусни, аз съм ги и са ми любими. Тези са на Ради, те имат бекон и какво друго беше? Телешко нещо? Не, аз помахам телешко. А, да, значи само с бекон и чедър сос. Сега сме в... Ох, как се казваше? Сега ще ви покажа. Ето хора, снимам ви го отзад, как се казва. Каза се Food Park. И картофките пак бяха много вкусни. Какво? Това е един шедьо. Шедьо. Избираме судолече. Избрах какао, течен шоколад и ананас. Ананасът е брутален между другото. Много ми хареса, защото момичето ми даде да го пробвам. Хора, между другото, как танцува? Ми забавлявам се човек сега. Хора, судолет беше много вкусен. Аз също ми напът много харесах. Искам ти да кажа да ви хареса судолет, защото на мен ми хареса супер много. С ананасо, с лимон и с косите. Виолетка. Аз си казах, аз взех шоколад, какао и ананас и много ми хареса. Искам сега да чуем мнението на Су. Твоето мнение за судоледа е? Моето мнение за судоледа изобщо не е вкусен. Вкусите му качества са нула. Исках пъпеш, ми дадаха мент. Знаете ли, защото ментът имаш същия такъв цвят. Същия цвят. На зелено, не знам защо, но не са зелено, но иначе много вкусен судолет. Просто тя не обича мента, хори, иначе е вкусен. Аз ви снимах кой. Той е точно ето тук, иначе на център на СОП, сега ще видите. Точно ето там, тук е жената, която нали, е като статуя, нали така? Или е мъж. Мим се казва. Мъж ли? Жена е май? Еми не знам, жена ни мъж, мим. И ето тук се намират и судолета точно ето тук. We'll be right back.
прибрахме се вече от центъра и решихме да си направим карикатура. Трите обаче трябва да се покажем. А, не. Не искаш ли? Това съм много зле. Добре, айде. Само ще ви покажа карикатурата. Но е много яка. Той е 15 лева на лице на човек излезени, 55 лева. Защото сме три момичета, плюс рамката, която е 10 лева. И между другото излезе много сладко. Ще ви направя ревю на снимката и познайте коя съм аз. Не мисля, че е трудно, но... Ето ме мен, ето я Светлито, Свети Ради. Ето ме мен. Не мисля, че си причина, тя каза, че аз най-ново си приличам, ама това е карикатура нормално. Винче, косата ми е точно както ми е сега. И така, това направихме днес и сега ще си лягаме и утре отново ще се включим с включване във влога. Лека на големите кирки. Е, лека нашите. I wonder why you keep talking like you don't give a fuck about me. You've got a piece of me and honestly my life wouldn't be the same without you. And they were not just friends, but we more than friends. Just have a man, don't you? Идваме да се снимаме сега на другия басейн, който е с три басейна, един след един направен така на етажи. И сега ще ви го снимам да видите как изглежда там. Да, миналото година къщичката ни беше от тази страна, сега сме в апартамент и сме в апартамент. Отдето се снимаме сутринта, докато няма хора. Ето така се правят между другото хубави снимки на басейн, докато няма хора, защото после като излязат има и кърпи, те са там в бекграунда и е грозничко. И затова сега ще снимаме сутрин и утре сутринта ще снимаме на морето и си тръгваме, което е най-тъжната част от всичко. Това слънце прави всичко много красиво в кавички. И това правим сега. Сега ще ви го обърна. Сега ще обърна камерата да видите всъщност как изглежда. Тройния басейн. Тук е първият. Тук е вторият. Има палмички, ето от тази страна. Това е втория басейн. И отиваме и към третия басейн, който е ето този съвсем в началото. И миналата година ние бяхме отседнали в ето тази част, точно там. По-красиво беше, иначе маля, аз бях добре колко е красиво, вижте. Хора, вече сме в Елтубо. Идваме за трети път и винаги сме много доволни. Взехме си лимонада с пъпеш. Тук ядохме и първия път. Малко ни беше тежичко. И затова сега сме само на пиене. Един барбарон е 5 лева и лимонадите са по 6, са много вкусни. Ще ви ги снимам след малко, за да ги видите. Хора, много е вкусна. Колко ви харесва? Топи чага. Колко ви харесва от 1 от 10 лимонадата с пъпеш? Искам да чуя. 8? 1 милион. За теб 1 милион, а за мен е 9,5. Мен много ми харесва. Защото има една любима с ананас в Хепи и тя може би ми е 10 от 10 и тази ми е 9,5 от 10. Ама много вкусна. Тази ли? Не, в Хепи. Не знае, много вкусна, на здраве. Ето така на здраве ви прави. Хора, взехме си хот-дог. И този хот-дог е най-вкусният хот-дог на света, защото... Да, защото има... Кажете сега какво има. Има чедър, има сос. Специален сос. Има специален сос, има кисели краставички. И специален сос. Не знам. И какво друго има? Лук. И кренвирш. И е много вкусен. И си го взимаме за трети път и струва 5 лева. Много вкусен. И се намира точно на плащ Макиня. Може да си го вземете, ако искате много вкусен. Точка.